12 също 13 август, късно вечерта, Турция отново беше вдигната на крак, тъй като турската лира прескочи границата на 7 към 1 съотношението, което предизвика спешни съвещания и информационното пространство беше залято от едно от друго по-противоречиви, антилогични и панически съобщения за вземането на някакви спешни мерки, както от страна на президентството, така от страна на финансовия министър Барат Албайрак, така от страна на Централната банка. Всички в рамките на половин-един час засипаха света със съобщенията, че са взети мерки, които ще сложат край на нелогичното и опасно сриване на турската лира, че в понеделник 13-ти нещата ще се успокоят. Нищо подобно. В момента съотношението е 6,97 към 1 долар. Турската пропаганда ни залива с съобщения как патриотично настроените граждани отговорили на призива на Ердоган да извадят златото и доларите от джобовете и да ги обменят за лири, тъй като турската икономика се нуждае от долари, за да покрие рязко нарастващия дефицит в платежния баланс на страната или дефицита по текущата сметка. Наистина сайтовете се пълни с опашки пред банките и ченж бюрата, но аз не съм сигурен, че всички те отиват да дават златото и доларите си в помощ на турската финансова система. За този срив и тая паника на валутните пазари допринесе едно скандално, непонятно за мен изказване на Ердоган в град Трабзон на 12-ти в неделя пред индустриалци. Той се нахвърли срещу турските индустриалци и ги обвини едва ли не, че работят срещу турските банки. Голям гаф беше това. И най-важното, взети са драстични мерки за намаляване на турския внос с цел балансиране на дефицита в платежния баланс.